България и Мавриция ще си сътрудничат заедно в областта на възобновяемите енергийни източници, стокообмена и подписване на споразумения на различни бизнес нива. Това стана ясно след среща на представители на правителството на Мавриция и българският бизнес. Вице-премиерът на страната Рамакришна Ситханен заяви пред телевизия Иливиев, че България е много важен съдружник за икономическото развитие на островната държава. Тъй като страната ви е част от Европейския съюз, това е прави много важен сътрудник. За страна като нашата, силен икономически партньор като общността, би спомогнал доста за развитието на държавата ни. Много останах изненадан, когато разбрах, че всъщност вече съществува стокообмен между Мавриция и България. Председателят на Българската търговско-промишлена палата Цветан Симеонов и Ситханен бяха сред първите, които обсъдиха бъдещите бизнес взаимоотношения на двете страни, както и възможностите за инвестиции в Мавриции. Имате ли конкретно набелязани някакви предварителни планове за сътрудничество между двете държави и двете организации? Трудно е да строим планове. Планове може да строим тогава, когато сме проверили вече какъв е интереса на фирмите, които ще участват. За сега предварителните данни сочат, че повече от 20 фирми са обявили. Тепърва предстои да бъде официално подписано споразумение.